Здравейте, приятели, аз съм Марто 998. Сега ще ви покажа как да си направите. Трябва да се забързате да си направите по-тънък гласа, който е много такъв мутирал, както на мен горе-долу. Натискате върху горното на клипа, отивате на клип Speed. Тук ми излезе нещо клос. И така, тук може оригиналният клип е на 4 минути 20, може да го направя там каквото си искам. И това е за гласа. За променя 150, например, ще го направим. Става 2 минути клипа. Здравейте, приятели, аз съм Март 98 и, както споменах в предишен 6 епизод този 7, ще потренирам в фитнес салона. Какво яко става и забавно. Например, може да го направим на 160. Така, има този фитнес уред, този и този може да използваме. Вижте какво е яко. Аз първо ще потренираме Много ме дишките. кефи. И Първо 20. това е. И това е общо взето за този туториал. Довиждане.